От началото на годината до сега 334 са произшествията в Старозагорско, отчитат от районната служба пожарна безопасност и защита на населението. Няма тенденция инцидентите с огън да се повишават спрямо същия период на миналата година, показват данните. Имаме различни тип произшествия. Пътно-транспортни произшествия, за съжаление, има доста, съответно и с пострадали и загинали хора. Те, които по никакъв начин са свързани с летния сезон, те са целогодишно. Но към момента, към началото на месец юни, нямаме така повишавани и по-тежки характерни за сезона пожари. Само вчера в Стара Загора са възникнали два битови пожара, но за щастие без да вземат жертви. Вчера имахме две такива произшествия, битови, в жилища, забравени съдове за готвени. Когато човек забрави, нали, се задимява, хората се притесняват, звънят на телефон 112, естествено наш екип посещава тия произшествия, се оказва, че няма реален пожар, но има предпоставки за възникване на такъв, когато се остави електроуред без наблюдение. Наближава дейностите в земеделски земи, предстои жътвена кампания в началото на юни. От пожарната отправят предупреждение за предстоящия пожароопасен сезон. Това, което гражданите трябва да знаят, че не трябва да злоупотребяват с открит огън. Когато са в близост до неожънати житни масиви или до горски фонд, не трябва да палят открит огън, особено когато има силни ветрове, когато има засушаване, когато не е валяло дълго време и влажността е ниска, тъй като се създават предпоставки за възникване на пожари и за разрастването им на големи площи. Има нова наредба, която регламентира противопожарните правила и норми за дейности в земеделски земи, да не се пали открит огън, заради което най-често се случват инцидентите. Забраната за палени на стърнища също е валидна. Тя е от доста години. Съответно, граждани трябва да бъдат добросъвестни и да я спазват. При констатиране на виновни лица, които не спазват наредбата или са причинили пожари, ще бъдат налагани санкции, ще бъдат съставени актове за установяване на административни нарушения. Няма загинали при пожари от началото на годината до сега. Огнеборците се надяват хората да спазват правилата, да са внимателни и да не се стига до инциденти през лятото.